Гледай каква американска кола е служил. Той е написал паркинг резерве. Служил е колата само за да седи надписа на нея. А и тук има американска кола, та е много як. С такова отпред на предния капак, може би е чарджер. Ако е супер чарджер, те така ги слагат отгоре над капаците. Стърчи. А и това сигурно е 5 литров двигател. Кола е и 8, те имат 8 литрови двигатели. Ненормална работа. Така, айвандата, това е Национал 7. Караме нагоре за посока Лион и от Лион там ще гониме Буркен Брезе, Лонсле Салониер, Безансон, Епинал, Нанси, Мец, Люксембург. Още 715 км. Всъщност навигацията я вие откъде ми дава маршрут. Защото тя е така, измисли си някакви много странни маршрути. И чат път мнението и съвпада с моето, ама в повечето случаи ме забавлява. Да. Така, еднакво мислиме с Миленчето. Ще видим дали за напред ще е така. Тук вече е позволено за камиони, няма забрана, няма нищо. В смисъл, тук сега няма забрана. После нагоре на Монтелимар и на към това Виене, през Виене даже е забранено. Искат да се качиш на магистралата, ама аз в събота минах. Видяхаме полицаи. С няколко полицейски коли се разминах там в Виене. В смисъл, едната полицейска кола аз я настигнах отзад. И тя завина ляво, обаче ме видяха. Сега, ако са решили да такова, щеха да продължат направо, нали, и да ме спрат. И да се такова. Ама... Не, тук Франция е готина в това отношение. Мога си влезеш пред Тайфеловата кула, си паркираш, си извадиш котлончето, там си направиш скара мара. То са, що не спира тук? Той изобщо не погледа в огледалото, че идвам отзад. То сигурно очакваше да го пусна, да мина пред мен, аз да спра. Тия са странно плена, бе. Странно, странно. Ай, ладът. Днес е 12. 12 май. Още толкова и става празника на кое? Да, прави впечатление, че много голям процент от пишещите коментарите пишат на някаква шльокавица. Направо Кирил и Методий ще се обърнат в гробовете си, ако видят как пишете. Срамота е българи да пишат на шльокавица и таква готина мацка. Якото къщенце. Много яко. Оха. Ай, бандата, много весело, разумно и така.